Жал ми е за световете, които боядисваш в сиво, и за прехапаното по усмивката, за да се скрие. Страх ме е за тъмното, което обожаваш, и за тихото, в което нищо не чуваш. Искам да те раздрусам целия, да окапеш като листо, да се оголиш като дърво, да почувстваш как имането граби, как истините лъжат, как тихото вика. Искам да ти сваля всичко, да останеш по нищо, да разбереш. Целият стигаш. Какво ти липсва? В тихите домове с изпразнените легла, по празните столове, до празните маси, в празните чаши и в празното мълчание е пълно с най-много истории.